Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лилияна за тези, които са за първи път. Благодаря на всички, които било за първи, било за пореден път се включвате в моите видеа. И да, това е третото видео от поредицата, което направих за албума с тези хартии. Heritage Stories на Craft A Clock. И всъщност това е крайното ревю. Да, това са картички, които могат да бъдат използвани. Останаха ми тук хартии. Вероятно ще си направя друга любима серия. Колко картички могат да изкарам от определен брой хартии, дизайнерски хартии. Ще видим, още не съм решила. И така да започваме. Ето това е корицата на албума. Сега ще ви кажа, в сантиметри е 21. На корицата имам предвид 21 на 16,3 мм, нещо такова. Съответно гърба е 4,5. Да. Така изглежда предна корица. Както споменах и във видеото, когато я направих, бях много доволна от себе си, защото всичко вървеше много леко и изобщо неусетно я направих и много ме радва. Това е гърба съответно. Използвам една от хартиите, те са двустранни. И това е задната корица, нищо особено. Имам предвид просто една красива хартия, защото какво да я украсявам отзад на албума. Първо аз обичам, както най-веднъж съм казвала, по-изчистени семпли за главни страници или по-скоро корици. Освен това, човека, който ще получи този албум като подарък, може да си го сложи при книгите, в смисъл, че седи право, няма какво да закача, което от моя гледна точка е предимство. И така, може да видите предишните две видеа, ако желаете да видите как метода, по който направих този албум. И по принцип това е тип албум тип хармоника, после ще ви покажа. Като се постарах, да, естествено навсякъде има джобове, няма да спра да го повтарям. Да залепям дизайнерски хартии, т.е. снимки върху дизайнерски хартии, ми се къса сърцето и затова предпочитам да имам джобове. Съответно, тук използвам този тип изрязани елементи. И понеже имам много джобове, реших да сложа във всеки, трябва да изрежа още един, във всеки джоб по два такива картончета. Съответно, я да видим, картончето по принцип е 13,5. 13,5 на 18. И за да не е просто бял картон, реших на всичките да сложа по едно парченце дизайнерска хартия. Ох, това ще падне. Я да го залепиме. И ми случва се, аз го правих много набързо, между другото, и лепилото явно не се е случило като хората. Няма значение. Ето готово. И така. Това тук е вътрешната, първа страница, да кажем. И от тук нататък вкарвам. Трябва да сложа още едно такова картонче. И сега започваме разгръщането. Да, разбира се, и тук, както от външната страна, сложих дизайнерска хартия, за да бъде красиво. Иначе беше бяло и нищо особено. Така, ще ги махам. Тук отново от тези бели картончета. И тук, понеже няма как да го покажа, просто е така ще го отгъна. Ще го разгъна. И всъщност това е едната страна на... Нали, ето виждате, тук се отваря. Затова се казва акордеон.
И сега тук от другата страна, хартиите съм гледала да бъдат еднакви, доколкото е възможно. Много харесвам тези светли петънца, които се получиха с изрязаните елементи. Съответно, както може да видите, значи всъщност колко страници? 1, 2, 4, 6, 8, 10 страници. Като както виждате, спокойно тук в тези джобове могат да се сложат по две картончета. Зависи дали са по-малки, по-големи снимките, може да се слагат и още картони. Така че минималният минимум, който аз съм сложила в момента, ако са 10, значи 10, 40 снимки. Ако сложим, че тези картони, нали, може и от двете страни да се ползват. Така че според мен е доста добра сметката. Поне аз съм доволна. Човекът... Да, другото, което искам да спомена, аз го бях казала и при конструирането. Нарочно съм оставила тук едно пространство. Просто ако в един момент, ще опитам да покажа какво съм имала в предвид, да речем, човека, който ще го получи, е наблъскал много-много снимки, сложи много снимки и съответно, ето от тази страна ще сложа повечко. И както може да видите, получи се доста дебело. И всъщност това допълнително гръбче дава възможност да не стои страницата, страниците да не стоят и по този начин, ами да си лягат плътно. Но това е при условие, че моята приятелка реши да тъпче със снимки. Така. Да, после ще си ги подреждам картончетата. Това е простичкия албум. Казвам простичък, защото наистина няма нищо сложно в него. На фона на други албуми, които съм правила, този е направо елементарен, бих казала. Да, може би не е точно за начинаещи, но защо пък да не е? Всеки както го усети. Взех едно такова решение, въпреки че съм натрупала много албуми вече. Както съм казвала, аз не продавам. Просто на този етап не съм си намерила клиенти, на които да си продавам албумите и общо взето ги трупам или ги подарявам, както в случая. Но реших, че ще си използвам максимално количество от дизайнерските хартии, защото имам прекалено много. Може би звучи странно някой да каже, че има прекалено много от дадените материали. Но при мен наистина така се получава на практика и това не ми харесва, защото само взема много място. Така че ще се постарая. Естествено не обещавам нищо. След всичко, което, през което преминах миналата година, вече не обещавам нищо. Не, че преди това съм обещала по отношение на творческите проекти. Когато имам вдъхновение, ще правя, ще показвам. Ай, стига толкова плямпане. Благодаря, че бяхме заедно. Надявам се това видео да ви е било интересно. Знаете процедурата, ако е така. Палче, абониране, камбанка. Чувате го сигурно по 10 пъти на ден, ако гледате различни видеа. Така че няма да се повтарям. Благодаря, че бяхме заедно. Грижете се едни за други, за себе си, за здравето си. Обичайте се и до следващия път. Чао, чао!